ден! Честит празник! Много сме щастливи да свирим тук. Аз съм идвал в Елена през 70-те години, когато бях ученик в музикалното в Котел и знам пътя, който идва от Котел до Елена. Свирихме в читалището оркестъра на музикалното училище. И сега след толкова години, новия век, вече през 21 век, съм отново в Елена с тези прекрасни музиканти около мен и с големи благодарности на Илко, който е еленчанин, половин еленчан, неговата съпруга, те живеят тук. Това, което изсвирихме, беше една пиеса на Сани Ролинс. И една втора пиеса на Херби Хенкок.
Thank you.